Какво става, хора? Добре дошли в канала на Грексата. Този канал по принцип не е мой, а на Сами. Но тъй като аз му обработвам видеята, аз трябва да му направя сега интрото. Но преди това може да щупите лайк бутона, за да подкрепите Сами, да се абонирате, за да му разраснете канала. И сега нека да започнем с видеото, което ще бъде разделено на две части. Първата част е тази, т.е. в канала на Грексата. А втората част ще бъде моята, т.е. в канала на Go Studio. Така че още сега може да се абонирате за двата канала и сега нека да започваме. Ами хора, вече сме в недъра с Сами. Ето го Сами, Кайчо. Да, здрасти. Това е Кайчо. Ето. И сега ще се пробваме да намерим... Какво? Бащина. Точно така. По принцип, инстинкта ми на магиосник дава, че ето натам ще е бащана. Така Звуковите ти вълни. че... Звуковите вълни, да. Дали федерфонинга ми ще издържи тук? Ще издържи 100%. Той може да издържи. Ти с федерфонинг ли си? Федерфолинг 4. Добре. Половин сърце. Едно сърце и половина. И по моите магиоснически... По моите магиоснически инстинкти би трябвало бащана да е... Също покажа къде е. Чай, че бухти ми звъни. Макдоналдс. Къде си, бе? A few moments later. Айде, це там трябва да има. По моите магиоснически инстинкти би трябвало след около 200 блока да... Оп, ето го. Умрях! И тогава си помислихме, че всичко беше загубено. Но се сетих, че аз бях направил бакъп на сървъра. След което го сложих, но се оказа, че беше от предната вечер. Тоест, доста от нещата няма да ги има. Затова започнахме от начало.